Ci швейцариш ли да ти си помогнете? Да. Gazi butsuni gazi butsuni gazi butsuni gazi. Oh my god. Huh? Това ще бъде лайвстрим. Телесено. Окей, сега какво да правим? Окей. Gazi butsuni gazi. Бре. Минаваме от тук, даваме напред, обръщам камера, виждаме играчки, хъги, лъги, Мики, Маус, нещо, някаква друга играчка, Мечопух, Мики Маус, Хъги Лъги, Мики Маус, Мики Маус, Мечопух, Seven Things. Не, това май не е от Seven Things. Ай. Откъде е това? Де да знам? Мики Маус, Мечопух, Хъги Лъги, Мики Маус. Мамо, виж Мики Маус. Това е Мики Маус. Давай. Шонто миши, пай. Така, си показва тук моите неща. Ето, Батман, количка, гейминг перифера, сосалки, снимки с мен. Брат, камера. Камера. Zero quality be like. Тук е някакво нещо. Бъдете тихи, но преди малко тези сосалки ги скъсах. Виж. Мале, крик. Оне крик. Скрики, бе. Така. Не сте видяли. Нищо не сте видяли, окей? Don't make me angry. Това ми е новата тонклана. Ползваме за звук, защото нямам сосалки. Тук моят компютър, монитор, котята ви колко са яки, найс.
Перфект. Също така. Тук румтурн. Те ги показах. Тук спът. Това ли го? Тук е глобус. Глобус. Тук сладки някакви. Лампа. Някакъв стар кълъв. Нещо. Тук пъзери. Такова. Шито. Такова. Тук какво се крие? Малеле. Я чекайте. Unboxing на някаква кутия. Let's go. Fuck off! Как се отваря? Fucking serious, nigga. Stop! Стига! Stop it! Телефон, не знам колко пъти си пани чат. Да! Сега идвам. Скарахме се. Нека да продължим да разгледаме, обаче да говорим тихо много. Да говорим малко тихо. Тук инструкции. Гледай какво става. Това е марката. Колко минути е? 8.